Преди близо час започна фестивала Спирита в Бургас. Над 40 000 фенове ще посетят музикалното събитие на лятото. Най-очаквани от всички са легендарните Продиджи. Повече за фестивала сега ще разберем от Елица Делчева, която е в Бургас. Здравей, Елица! Какво е настроението при теб? Здравей, Лили! Може да се увериш какво е настроението тук. Новината за някакъв режим на тока въобще не попречи на хората да се забавляват. То тук няма и да има режим на тока. На тази сцена допреди малко наистина свириха Gravity Call. След около няколко часа, 11 часа, нали така, започват Продиджи. Ето едни истински фенове на Продиджи, които са дошли тук специално за тази група. Тук сте заради Продиджи. Да, точно само заради Продиджи. Чакаме ги 11 години от последното ми идване през 99-та година. А другите групи как ви се струват? Много после не знам. Въобще... 120 групи, нека да кажем, още има. Идваме само заради да, главно идваме само заради да. А откъде идвате? Велико Търново. Истински фенове на Продиджи. Ние да кажем, че изключително засилена е тук охраната. Около 190 частни гардове пазят най-голямото, може да го наречем, музикално събитие. В България 120 полицаи, още е също така пожарникари, гранична полиция. Те пък ще пазят с катер гранична полиция, да кажем, ще пазят, за да не влизат хората през морето или пък в морето, защото къпането е забранено тук на фестивала. Какви още мерки за сигурност ще се взимат, вижте в репортажа. Близо 100 изпълнения в стиловете рок, реге, джаз и блуз, хард рок, пънк, етномузика и дръм енд бейс ще прозвучат на сцените на тридневния фестивал. Много сме развълнувани. Все още положително. Много е жега, обаче иначе положително сме настроени. Очакванията са страхотни за феста и просто няма място за лошо настроение. Тази година са взети извънредни мерки за сигурност за събитието. Районен център за спешни повиквания 112 е осигурил и преводачи заради многобройните чуждестранни туристи. Противопожарната охрана също е на ниво. Осигурени са достатъчен брой пожарогасители. За най-запалените фенове е построен палатков лагер с капацитет близо 5000 места. Така меломаните няма да изпуснат и секунда от музиката на любимите си певци. Кефиме се, смисъл. Готина ще е със сигурност. Мои приятели ми казаха за фестивала. Организирахме се и дойдохме заедно. Къпането в морето по време на фестивала и около територията на къмпинга ще бъде забранено, но въпреки това са предвидени и спасители.